Наистина, както казахме, всяка инициатива ще бъде съпъствана с информационна програма. Разбира се, че в нашите планове има и това мероприятие, лично госпожа Здрава ще запознава хората на европейско ниво. Сега ще се въздържа да конкретизирам. Държа да ви уверя, че стартирането на тази инициатива, която наистина ще има своето начало за няколко дни, по никакъв начин не бива да е свързана с кампанията. Ние сме декларирали преди повече от половина година, декларираме сега, че нито по време, нито след тези избори ще се занимаваме с партия. Ние ще работим за гражданско общество, за достъп на гражданите до управлението и ние ще се борим до тази победа. Ние партия няма никога да правим. По никакъв начин. Доколкото до това, че трябва да очакваме едно консолидиране, едно обединение срещу нас, разбира се, че сме отчели този риск, но мисля, няма да съмнение хората тук, в редичката на този екип, че не са от тези, които лесно се обидат. Освен това, смятам, че много отдавна е доказано партиите за какво се обединяват. Те ще се обединят и сега, когато искаме да им разрушим убежището. Защото партиите наистина създаваха стени на разделение. Партиите създаваха стени на омраза, за да могат да държат в подчинение хората. Тези стени на разделение вкараха хората в прехода в своеобразна студена война. Партиите разделиха даже децата от родителите. Естествено, че в един момент те няма да са съгласни да разрушиме тези стени. Но ние, разбира се, се надяваме, не само надяваме, а и вие всички знаете, че на суверена му е писнал, иска да ги отстрани и да ги накаже. Няма по-голяма сила от суверена и гласът на суверена е глас Божий. Заповядайте вие, защото ви след това. Ще имаме поредица от инициативи. Както казах, някои от тях ще стартират след няколко дни. Разбирайте, че тази поредица от инициативи, както и някои от подписките, ще бъдат своеобразна форма на обсъждане. Защото в демократичното общество над всичко е обсъждане, над всичко е съгласие. И когато получим съгласието на суверена, ние екипа, когато отидем на Домодуково 2, уверявам ви, в мое ръце ще положи на подписа си на първия указ за референдум за мораториум на политическите партии. Благодаря, заповядайте. Благодаря, Галина. Господин Петров, може ли да ви помоля, казвате, че ако волята на суверена и подписката би евентуално успее и волята на суверена не бъде чута? Ако подписката би успее и волята на суверена не бъде чута, казвате, че уверявам ви, разполагаме с сила и воля да ви принудим. Малко повече да ни кажете какво ще направите, ако евентуално не бъде чута волята на суверена народа. Публично известно е, че аз в друг екипен формат от името на Сидостопанска инициатива направих повече от 50 срещи в България, за да си говорим с хората от малкия и средния бизнес, какво ни очаква, когато една тенденция и сега даже в сезон на увеличаване на безработицата, докъде ще ни доведе. Тези хора, които са в тази трудна ситуация,
Уверявам ви, ще имат ръководна роля. Ще имат, казвам, ръководна роля и тя няма да им бъде дадена от партията от един човек или от един началника, а те ще си я присвоят. Те ще си я присвоят благодарение на своята сила и воля. Уверявам ви, че предприемачите от малки и средния бизнес са готови да заемат своята роля в страната на всичко, за да стигнем наистина до катастрофата. Защото днес Бойко Борисов изключително много предупреждение, лично от моя страна, Съюзна стопански инициатива и други работодателски организации, направи хората на малки и средния бизнес роби на банките. Ние отидохме в Европа за стандарт. Получихме стандарт да плащаме 10 пункта по-висока лихва, отколкото плащат европейците. Когато се срещаме с студентите, студентите нямат реализация. Имахме среща последно в този формат в град Пловдив, а преди това в град Бургас. Уверявам ви, че пенсионерите вече знаят, че техните пенсии зависят от това дали малки и средни фирми ще имат финансиране, за да назначат своите работници, от които ще се плаща перспективата на студентите и пенсиите на тези възрастни хора, които изградиха тези 30 милиарда, които бяха откраднати. В този смисъл ви уверявам, че суверена наистина ще поиска включително и принудително да накаже тези, които го ограбят. Да, заповядайте. Въпросът ми е по-сложно на госпожа Здравкова. Бихте ли обяснили чисто юридически, конкретно какви са конкретните стъпки, конкретния път, който да се стигне до този мораториум? Съвсем просто, ще първо събирате подписите, второ къде е вас, така нататък. Благодаря. Благодаря ви за този въпрос, защото аз мисля, че все още много България не си дават сметка за това какво точно се случва в последните години и до каква степен партиите наистина превзеха цялото наше общество, цялото гражданско общество. Не си дават сметка също до каква степен законодателството също създава допълнително привилегии за партиите. Така че, например, ако използвате закона за гражданското участие в държавна и местна власт, реално сте обречени на неуспех. Факта за това, че самите партии, когато използват референдумите като средство за изразяване на някаква воля, такива опити за референдуми имат, вие добре знаете, завършват с неуспех. Това са примерите, които ясно показват, че така повече политическия живот в България не може да се развива. Ето защо ние търсим чрез тази подписка гласа на гражданите, гаранцията на гражданите. А от това, дали гражданите достатъчно ясно ще изразят своята воля, зависи как по-нататък също ще се развие тази подписка и дали тя ще се официализира в един национален референдум. Защото, пак казвам, към момента няма в България проведен успешен референдум в последните години. Аз пак преди да дам думата да се върна на начина, по който бе избран кандидатът на най-голямата партия. Нямаше партиен форум, нямаше обсъждане вътре в партията, знаете как се правят номинации на всеки по света. Премиерът и лидер на тази партия решил на пътя за Перник, че това момче да няма може да го употребява за президент. И както сполучливо каза един приятел от един добър експерт, ще го превърна сега в професионален експерт, ще го превърна в професионален лъжец, защото пленният лидер ще трябва да лъжи до изборите, че може да върши тази работа, за която всички ще го избират. Още въпроси имаме малко време. Сашо. Господите, първо от вас хората очакват конкретни имена и цифри, а не сложна риторика, от която малко може да се разбере какво става дума. В този смисъл, вашия щат каза, че тук ще хвърлите бомба някаква. Бомба да хвърлите ли или първо ще я хвърлите на тази пресконференция, че не разбрах веднъж. Втори път се хваща с нещо, което ми се струва, че поне до президентските избори не знам докъде може да го докарате и какъв е смисъл от цялата работа. И третото, пране на пари
е, че идва и събираш се на пари. Много ще се радвам за конкретни имена и цифри и примери, да има някакъв смисъл от тя да те ръвам. Аз не знае, че я интерпретация за бомбата, но аз се приемам с към дух. И ви уверявам, че този ден ще бъде паметен. Разбира се, ден, в който ние на висок глас заявихме мораторията срещу политическите партии. Вярвам ви, че сме се подготвили солидно. И наистина, със сигурност един ден в историята може и да квалифицира днешното ни изявление на Бомбата. По отношение на това, което ни предстои до тук нататък, аз наистина ви уверявам, включително ако ме поканят от вас, че всичко това, което смятат и вашите колеги, че обществото трябва да знае, то по никакъв начин няма да се засегне националната сигурност или репутацията на страната, ще го получим. Няма никакво притеснение за това, че ние започваме сега. В никакъв случай не разбирайте, че по някакъв начин ние трябва да се притесним от това, че се облъчваме на един модел и той, като че ли отстрани, наистина изглежда неразбиваем. Уверявам ви, че ние разчитаме на пострадалите от преговора. Аз твърдя, че съм един от тях. В начало, след няколко минути. Ще бъде точно за това. Референдум за мораториум на политическите партии.
партиите.